Здравейте! В днешното видео ще ви покажа някои от основните стъпки при приготвяне на цяло пиле на фурна. Защо реших да ви покажа първо печенето на цяло пиле вместо на нарязано с някакви зеленчуци, като манджа или яхния? Ами много просто. Първо, че отнема много малко време. Имам предвид като активна работа. Буквално 5 минути са ви достатъчни. Приготвяте вечеря или обяд за 4 души. Минимум. Другото, което е, когато трябва да се реже пилето, има малко повече техника, все пак канала е с цел максимално улеснение, буквално за хора, които нямат дори нож, да могат да приготвят нещата, които ви показвам. Приготвянето на цяло пиле е много елементарно, много лесно, трябва да знаете само няколко малки тънкости, с които ще имате сигурен успех. Като най-важното нещо е да си подберете хубаво пиле. Значи, доста знаете, много от фермите гледат пилетата с хормони, дори в последно време чувам, че как обяснява, че гледането на хормони е било много по-скъпо, отколкото да ги гледат по нормален начин, че ги селектирали по специален начин, затова пилетата ставали по 2 кг и нещо, или че продават пилешки гърди по 900 грама чисто месо. Дали съм прав или не, не знам, но според мен употребяват препарати, които не са много добри за вашето здраве. Като кулинарен вкус, последствия имат катастрофални последици, защото когато пилето е инжектирано с вода или с разни стероиди и хормони на растежа, последствия, когато се сготви тази вода, излиза, или пък ако е изкуствено раздувано самото месо, то няма същия вкус, както от гледаното на истинска храна. Но това са подробности, които, нали, не са тема на моя клип. Просто исках да спомена, че е много важно за крайния резултат пилето и да е наистина качествено и хубаво, така че по-добре платете 1 лев повече, отколкото после да изхвърлите целия продукт. Друго важно нещо, естествено, е да си оставите самото месо да се темперира поне 2-3 часа на стайна температура, иначе в противен случай, когато го вкарате в горещата фурна, отвън започва да се изпича, вътре е още ледено и просто не се изпича равномерно, ще отнеме доста повече време, самата температура във фурната спада от студения продукт, който вкарвате. Така че просто отделете 2-3 часа, ако сте на работа, може да го изкарате сутринта някъде по-нахладно в самата стая, да не е, естествено, ако е лято, няма нужда да го правите. Но сега зимата едва ли ще има проблем да поостане няколко часа в стаята. Вечерта, когато се преберете, ще е готово за директно вкарване във фурната. Като казах фурна, другото нещо, което е важно, загрейте си фурната добре на 190-200 градуса, поне половин час преди да вкарате продуктите вътре. Друго нещо, аз ще в самото пиле ще поставя лимон, защото просто обожавам аромата на лимон и месо. Както в пилето с ориз също слагах лимон, ако си спомняте. Просто според мен е много добра комбинация, особено с чесън, с розмарин пресен. Става уникално. В случая зима нямам пресен розмарин, но ще използвам чесъна, един лимон. Като лимон също е важно да бъде топъл, ако вашият хладилник го пуснете за 20-30 секунди на микроволновата, така ще вкараме горещ топъл продукт в самата сърцевина на пилето, което ще спомогне за по-равномерното сготвяне. Отвън ще използвам само сол, черен пипер, малко червен пипер, малко мазнина и всеки друг вкусител вече е по ваш избор, само не използвайте готови подправки, пикантини, малки тайни и така нататък. Ако искате хубава домашна универсална подправка, може да гледате моя клип. Показвам как да се приготвите такава от 9-10 различни подправки. Повярвайте ми, много по-добре за вас и за здравето, иначе просто си купувате натриев глутамат с сол от магазина, което е просто безумие, не ги използвайте. Да, знам, че спестяват време, но в клипа с универсалната ми подправка буквално за 2 минути си правите един буркан, който изкарва месеци, защото се използва съвсем малко количество от него. Друго нещо, което е важно, ще използвам една малка тавичка, сега ще я покажа, която на дъното ѝ съм сложил решетка. Тази решетка не е купувана специално с тази цел, тази решетка е от една малка скарчка, която предполагам, че всеки има в къщи, така наречете парти грилчета, които се използва за печене на сандвичи с кашкавал.
Ако нямате такава, не е проблем, може да използвате нещо друго, за да повдигнете самото пиле. Да не... В смисъл, трябва... Идеята тук е въздуха да минава под пилето, за да може да се изпича равномерно и да не става, понеже то започва да изпуска сокове и мазнина от себе си, когато се пече, да не започне да се вари отдолу в собствените си сокове, а да стане хубаво наистина като едно пиле на грил в домашни условия. Това е почти всичко, което имах да ви казвам. Сега да преминем към самото вкусяване на пилето и ще видите, че наистина за 2 минути е готово да се метне във фурната. Нещо друго, което пропуснах, като базисно правило, аз следвам да пека месото около половин час за всеки половин килограм. Тоест, ако пилето ви е килограм и половина, грубо 80-90 минути ще отнеме времето за приготвяне. Няма как толкова голямо пиле да се изпече за 40-50 минути. Ако имате вентилатор във фурната, най-добре го намалете или направо го изключете, защото доста бързо ще изсуши отвънка кожичката, а отвътре пилето ви може да е сурово. По-добре печете на малко по-висок градус без вентилатор. Както знаете, вентилатора качва 20 градуса вътре в температурата на самата фурна. Моята е без вентилатор, така че на 190-200 градуса ще засека точното време. Моето пиле е килограм 700 и ще ви го покажа в крайния резултат. Ще ви кажа точно колко време е отнело, за да се достигне. Ще ви покажа и как да проверите дали пилето е готово. Като го пробудете, трябва просто да изтича бистър сок, а не розов, леко кървъв. Но ще го видим по-нататък в клипа. Нека да преминем към самото вкусяване. Ето го цялото ни пиле. Моето вече от няколко часа настана температура, така че се е темперирало. Естествено, когато го оставите да се позатопли, го дръжте или с найлонката от магазина, или му оставете някакво фолио, за да не изсъхва самата кожа. Както виждате, дори не съм махнал конците, защото така или иначе, ако ги махна и го напълня, после пак трябва да го вържа с готварски конец. Това просто е излишна работа. Както ви казах, по този начин, който аз ви показвам, ще ви отнеме не повече от 3 минути, няма нужда да разрежете конците и после пак да се връзва. А идеята на това пилето да е вързано е да стои плътно стегнато, защото когато е компактно, ще се изпече доста по-равномерно. В пилето бялото месо има нужда от доста по-малко време, за да стигне готовност, докато бучетата и крилцата, тъй като имат кости и самото месо е черно, отнема доста повече време. Като един малък трик, който разбрах наскоро от един французин, е, че приготвянето на пиле при тях, за да се изпече равномерно, нали, бучетата и бялото месо едновременно, те го пекат ето така настрани, с бучетата нагоре към релтаните и другото буче надолу, тъй като по гърба има съвсем малко месо, на което не му е нужна дълга кулинарна обработка, а гърдите така иначе се изготвят доста бързо. Когато пилето е по този начин поставено, с бучетата и крилцата към релтаните, основната температура влиза първо тук. Т.е. силата от релтаните влиза първо в черното месо, позволява по-бързо да се сготви, а през това време гърдите остават настрани, малко по-бавно се сготвят и в крайна сметка резултатът ще бъде едно равномерно изпечено пиле. Но за да е максимално лесно сега, ще го изпечем по стандартния начин, просто ето така на гърба си върху решетката. Като в купа с малко мазнина, няма значение, може да бъде разтопено масло, олио или зехтин. Ще прибавя всички сухи подправки, за да мога да намажа самото пиле с тях. Вътре в сърцевината му ще сложа само малко сол, лимона и няколко скелетки чесън, които дори не е нужно да се белят. Посолявам в сърцевината. Слагам скелетките чесън. Като тук може да сложите прясна мащерка, пресен розмарин, половин глава лук, лимонът, който съм минал през микроволновата за 20 секунди. Напъхвам също вътре. И това е. Отпред, ако желаете, може да изрежете тази част от врата, както и да махнете кобилицата. Това в последствие ще улесни нарязването на вече готовото пиле, но за да е максимално лесно за начинаещи и като време, за да спестим време, няма да го махна и аз. Ще го оставя така. Измивам си ръцете, защото все пак пипах суровото пиле, не си пипам бурканчетата, тъй като, знаете, може да има разни паразити, които после да се предадат
на самите буркани. Винаги си мийте ръцете след работа с сурово месо. И сега в купата с мазнината си слагам черен пипер, малко червен пипер, малко суха мащерка. Естествено, ако имате пресни подправки, много по-добре да използвате тях. И 2-3 щипки сол. Солта е много важна, защото тя издърпва, просто изсушава самата кожа по време на печенето, тъй като издърпва влагата от нея и кожата става много хрупкава и приятна за хапване. Ето сега с тази смес просто натръквам от всякъде пилето. Можете да го оставите така, в смисъл може да го маринувате предварително, да го оставите за няколко часа в хладилника, да поеме част от подправките, както или през нощта, за цяла нощ, но не е задължително. Пилето ще стане доста вкусно и по този начин. Малата е много хубаво. Тавичката. Оставям отгоре, като в самата тавичка няма нужда да добавяте някаква течност. Може да сложите естествено някакви зеленчуци, морков, лук, целена нарязана, които в последствие след изпичането и соковете от самото пиле може да намачкате малко на котлона с малко брашно, става уникално грейви, което после като се прецеди е много добър сос за самото пиле. Мятам пилето във фурната за около час, час и 10 минути, при което ще го изваря, ще го проверя как е и ще преценя дали има нужда от още време. Като друг малък трик за по-добро вкусяване и за получаване на по-добра коричка е на средата горе-долу от печенето да извадите пилето и с соковете, които са се образували в тавичката, просто леко да мариновате с една лъжица, да поливате пилето. По този начин вкуса от самите сокове ще влезе малко по-добре в самото пиле. Както вече казах, гърдите се сготвят най-бързо, затова поставям пилето доста на максимално ниска степен в самата фурна, за да останат гърдите далеч от горните релтани. Това е след един час. Сега ще се опитам да си отцедя част от мазнината, за да мога да го полея от всякъде. Знаете, защото е горещо, да не стане бела. Връщам във фурната за поне още половин час. Вече мина около час и половина. Айде пилето. Имам доста добра коричка. Сега ще ободна някъде отстрани. Соковете, които изтичат, са прозрачни. Няма кърваво, значи пилето трябва да е готово. Като соковете, които са се отделили, няма да ги хвърля, а ще си ги запазя в едно малко бурканче, когато приготвям картофи или ориз. Тази мазнинка от пилето си е готов бульон. Може да я добавите, за да се вкусят самите зеленчуци. Преди да нападнете пилето, изчакайте поне 20 минутки малко самите сокове да се върнат в месото. Това важи за всеки вид месо, трябва малко да почине преди да се нареже. Като точно време, сега ще погледна на хронометъра. Час 37 минути, надявам се да фокусира. Вече 38. Пиле, което е килограм и 700.
Тоест сметката ми за 30 минути на половин килограм е почти идеално точна, така че може да го имате просто като един ориентир. Това беше всичко, надявам се рецептата да ви е харесала и самия метод да го пробвате. Ако е така, абонирайте се, харесайте клипа, в коментарите може да ми пишете какви други техники или съвети искате да видите. Ще се постарая да ги изпълня и до нови срещи!